Здравейте, скъпи приятели! Как да разберем дали вървим по правилният път? Как да разберем дали това, което правим, е правилно? Дали е нужно да направим промяна в живота си? Задавате ми тези въпроси на лично съобщение и затова реших да ви отговоря. Вие вървите по правилният път със сигурност, ако излъчвате любов, спокойствие, благодарност, нужно е да излъчвате тези емоции отвътре, да се радвате на живота. Когато се радвате на живота, радвате се на малките неща и най-дребните неща ще започнат да придобиват огромна значимост за вас. Умеете да виждате красивите неща и сте благодарни за нещата, които имате. Започвате да излъчвате позитивна енергия, чувствате се вдъхновени, изпълнени с енергия, тогава със сигурност вие вървите по правилният път. Когато вървите по правилният път, всичко в живота ви се подрежда и цялата Вселена ви помага. Нещата се получават от само себе си просто. Започвате да привличате добри ситуации, добри хора към себе си, които имат желание да ви помагат. Ако пък изпитвате трудност, ако усещате напрежение, страх, тогава със сигурност вие не вървите по правилният път. И не ви е там мястото. И е нужно да направите промяна и да започнете нещо ново, нещо различно. Ако имате нужда от промяна, се свържете с мен. Очаквам ви!